Майка България, сънувана, жадувана, изстрадана, поробвана и пак възкръснала. Хиляди нейни синове загиват за освобождението и обединението на българските земи. Всяка воюваща страна има своята епопея. За нас, троянци, това е дойранската епопея. В края на 1915 година българската армия разбива сръбските и англо-френските войски и освобождава цяла Македония. Поради различни политически и военно-стратегически причини, българският победен марш спира на българо-гръцката граница. Образува се Южния фронт. Дойранският участък защитава най-прекия и удобен път за пробив и достигане до българската столица. Особено ожесточени и кръвопролитни са атаките през пролетта на 1917 година, където основната тежест на боевете се изнася от славния и непобедим 34-ти пехотен Троянски полк. През 1918 година английското главно командване решава да предприеме пореден опит за пробив с усилени английски и гръцки части по дойранските позиции. При пробив ще се настъпи на север, с което ще се принуди България да постави оръжие и да излезе от войната. Това са плановете на нашите противници. Средата на месец септември 1918 година фронтът при Добро поле е пробит. Сега врага започва да атакува с най-голямо ожесточение позициите на 9-та пехотна плевенска дивизия при Дойран. Тук, при върховете Дуб, Калатепе и град Дойран, от 14 до 20 септември 1918 година се разиграват едни от най-кървавите и героични боеве на Южния фронт, покрили със слава доблестните офицери и войници от дивизията и спасили България от още по-трагична съдба. За засилване на английските войски на генерал Милн се предават в разпореждане гръцките Серска и Критска дивизии, един гръцки кавалерийски полк и една бригада гръцка тежка артилерия. Към така наличните вражески войски се придава и един френски пехотен полк. Английската пехота се приготвя за предстоящата атака. Планът включва главна фронтална атака с съпътстваща второстепенна от изток на Дойранското езеро. В случай на успех се открива възможност за обход и излизане в гръб на дивизията. Сутринта на 16 септември 1918 година генерал-майор Владимир Вазов лично проверява готовността на отбраната. Главнокомандващият насърчава войниците и им вдъхва кураж с личния си пример и поведение. На 16 септември 1918 година в 6 часа сутринта започва противникова артилерийска подготовка по цялата дойранска позиция. Артилерийската стрелба се води по цялата предна позиция. Цялата позиция е забулена в гъст дим и прах. До обяд противникът изстрелва повече от 22 000 снаряда и мини, а за целия ден общо 70 500 снаряда. Нашата артилерия отговаря едва с 3550 снаряда. Генерал Вазов ясно разбира, че ще има нападение с големи сили. Той заповядва. Дивизията от днес 16-го, 6 часа след пладне, пълна бойна готовност. Разпоредете всички по местата си. Нашата артилерия през течение на цялата нощ с малки прекъсвания да обстрелва с унищожителен огън предните окопи на противника и доловете, дето той може да се съсредоточава преди да премине в атака. В изпълнение заповедта 34-ти Троянски полк заема определените му позиции. Те са настръхнали, съсредоточени и сериозни. Каските им,
Тракащите бомби по поясите им. Хлопотът на кутиите с газовите маски. Тяхната твърда крачка будят надежди. Вазов ги поздравява. Вдъхва им увереност в победата. Припомня им дългът към отечеството, което разчита на тяхната доблест и самоотвеженост. Троянци, сменени едва преди месец от най-опасната позиция и не забравили още преживения там ужас, грамогласно отговарят с «Ура за България!». В 9 часа след пладне започва английската атака. Предприети са две атаки по българските позиции, но и двете са отбити успешно от защитниците на предната позиция. Българските позиции претърпяват значителни разрушения, но загубите са само 9 убити и 25 ранени. На 17 септември отново започва неприятелска артилерийска стрелба по позициите на 33-ти, 17-ти и 58-ми полкове. Земята трепери. След артилерийската подготовка започва и газова атака. До този момент защитниците не са изпитвали ефекта на газовите снаряди. Благодарение на дисциплината и предварителните тренировки, ефектът от тази газова атака е твърде слаб. На 18 септември започва настъплението на англо-гръцките дивизии. Защитниците на предната позиция отбиват първите неприятелски удари с пушечен, картечен и бомбен огън. Противникът не обръща внимание на даваните жертви и успява да се промъкне в някои от позициите на предната линия и да ги превземе в неравен ръкопашен бой. Независимо от големите английски загуби, позициите са превзети. Противникът с големи усилия успява да сломи отбраната на позициите Кирил и Жеков. В неравен бой загива отличният офицер и храбър командир, капитан Жабленов. Разкъсана по такъв начин, предната дойранска позиция става вече невъзможна за отбрана. Противникът продължава атаката с цел за вземане и на главната позиция, с което българската отбрана ще бъде сломена. Подкрепен от все по-нови и нови вълни, противникът успява да се промъкне край позицията Цербер. Защитниците изнемогват пред голямото числено превъзходство на многобройния противник, но не отстъпват. Там загива и безстрашният подпоручик Пелов. Атакуващите се насочват за атака и към пунктовете Царевец и Бончев. С цената на много жертви те са превзети. Поради численото си превъзходство, англичаните успяват с неимоверни усилия и жертви да превземат Бошнаков и Вазов. Атаките се насочват към все още непревзетия Цербер, както и към позициите на 33-ти и 17-ти полкове. Борбата по цялата линия е брутална и кървава. Картечниците косят настъпващия противник, а в самите окопи се водят ръкопашни схватки. Българите се сражават самоотвержени и дори контратакуват с на нож. Противникът провежда две последователни атаки, но претърпява огромни загуби в жива сила. Той е разколебан. В най-ожесточения момент на сражението майор Васил Манолов повежда в самоотвержена контратака своите войници за защитата на позицията Бастиона, отблъсква врага и загива геройски. С мощно ура и напред на нож, 33-ти полк се хвърля във вихря на контратака за завладяване на всяка цена на оросената със свещена българска кръв позиция. Ужасен, противникът обръща гръб и бяга. Свищовци залавят 198 пленници, а пред техните позиции има над 1300 убити и много повече ранени. Позицията северно от Дойранското езеро, по полите на Беласица планина, е заета за отбрана от нашата 11-та македонска дивизия. Сега е дошъл и техния ред да защитават отечеството. Пред македонските защитници стои задачата да не допуснат през техните позиции да се обходи в гръб несъкрушимата дойранска отбрана. Атаката на 18 септември срещу позициите на Беласица планина е поверена на гърците, но в хода на боя те дават огромни жертви и отстъпват позорно. Генерал Милн заповядва критската гръцка дивизия да отстъпи с цел нейното запазване от унищожение и да се използва за предвидените нови атаки
на 19 септември. През нощта на 18 срещу 19 септември противниковата артилерия засилва своя огън, като използва отново отровни газове. От 16 до 19 септември противникът изстрелва повече от 500 000 снаряда. Противникът започва последен опит за пробив и включва всички налични сили по целия фронт на дивизията. Първите противникови вериги са напълно унищожени. Без да се съобразява с огромните си загуби, противникът, подкрепен от нови пехотни части, продължава сражението с още по-голяма настойчивост и произвежда 5 последователни атаки, но всичките са отбити с големи жертви. Вследствие на което противникът започва да се оттегля. Българите се отбраняват все по-твърдо и започват контратаки на нож. Отстъпващият и бягащ противник е настигнат и избит в ръкопашен бой. Много попадат в плен. Полето се покрива с неприятелски трупове. Български ръце отново се връщат всички пунктове на главната позиция. Щабът на генерал Милн отчита 11 673 убити. Убитите българи са по-малко от 500 офицери и войници. В спомените си генерал Вазов пише: цели камари от хиляди трупове задръстиха скатовете. Това не бяха наемници сенегалци или араби, а чистокръвни англичани от Лондон, Бирмингам и Кембридж. Победата е пълна, но войната е изгубена. Българските офицери и войници по всички фронтове в продължение на 3 години се сражават самоотвержено с многократно превъзхождащ ги по численост и въоръжение противник. Десетки хиляди оставят костите си по бойните полета. Вечна памет на героите! Поклон! Дълбок поклон пред героизма и саможертвата на всички българи! Обещавам се и се кълна в името на всемогъщия Бог, че аз, който съм повикан в редовете на войската на българското княжество, ще слугувам честно и вярно на царя и отечеството и няма да пожаля живота си както в мирно време за запазване реда и законите на страната, тъй и във време на война против враговете на моето отечество. Свидетелство на което целувам кръста и думите на Светото Евангелие. Амин.